Гледах се за кмет, чаках свой обед. Някакъв без приоритет ми каза, че от тия понички ще получа диабет. Друг дойде и ми рече, знаеш ли колко е вкусна пица с ананас, бе? Аз му казах, ако сложиш ананас върху пица, взима пушката и те гръмва вън, падаш на земята. Ля-ля-ля-ля-ля, отиваш в рая. Ля-ля-ля-ля-ля, махам ананаса. Ля-ля-ля-ля-ля, изяждам пицата. Ля-ля-ля-ля-ля. Изведнъж някой на ресторанта щупи вратата и се пусна рататата. Почнаха поудя децата, на Ицо от парка му щупиха колата, на мен ми преобърнаха масата. Дойдоха маймуни, като чуха рататата, почнаха да ядат банани и да пеят мака-кака. Почнах да ме боли главата, рататата. Един ми навря колонка в ухото с рататата и му казах, че е суси бака. Изтеглих хака и компютъра му стана на каша. Вече няма как да си пише с Маша. В целия този хаос откраднах кола и си тръгнах от тази суматоха. Отидох в Джиков. Там ме посрещна господин Минков, оня сервитьор, дето иска на клуба да е сеньор. Вместо обяда да ми сервира, той в смях се залива. Накрая го ударих, с него дълго го събих. Накрая го оставих в една кофа. Изпразних му джоба и му продадох телефона. Не че ми пука за тоя, дето не е излязъл от своя повертет. Просто искам своя обед. Тъй си взех пица за вкъщи. Един зад мен яко се намръщи. Той ми каза, че от пица ще получа диабет. Но наистина, не знаеш какво има в тази пица? Може да има мекица, може да има солница, може да има просто една голяма. Като се връщах в къщи, видях човек, който за вкъщи носи пица, но в нея имаше месо на птица. Аз избягах оттам и в главата ми удреше барабан. Като се прибрах, новините си пуснах и много важна новина разбрах, че в същия ден на песента Oh Yes Fan намерил пицарията с Кен. Чудещо, че не съм бил там. Явно от Господ аз съм избран. Това е обикновен ден ресторант. Целият ден там е хард. Много хард. Целият ден там е хард. Това е обикновен ден на ресторант. Ресторант там да не е хард.